Здравейте хора! Вие сте в хаштаг Follow Your Dreams. И днес ще си говорим за сбъдването на мечтите. Какво има в предвид? Вижте. Имам в предвид, че, например, искам да стигна до там. И трябва да мина по една не много привличаща се пътечка. Да. И да кажем, че онова място там ми е цел. Или малко по-метафорично мечта. И трябва да мина по тази пътечка, колкото и да не искам, но това е част от сбъдването на моята мечта. И аз се боря за нея. Обаче, ето, това е място, което супер много ви харесва. Полянката. Полянката, на която можете да си легнете, да си починете. Ако мечтата ви е супер сложна и изисква голям труд, сядате и си почивате. Но много ви харесва. И ставате ми леко по-лежерни от страна на своята мечта. Не ви привлича толкова много. И може би дойдете на път да се върнете, защото омръзнало ви от тази мечта. Да, ама не. Тук не познахте. Сега сме още по-близо. Извървяхме онази гадна пътечка, която едва ли някой би се навил да мине, за да се откаже. Защо? Не. Ще продължим напред. Така трябва. Защото сме започнали да изпълняваме тази мечта. Имаме я. Искаме да стигнем до онова място. И продължаваме напред. Супер! Стигнахме до нова пътечка. Тя не че е също от най-привличащите, но пък като се замисля, тя е пътечката, която ни отвежда точно до мечтаното място. Тоест, това е финалната пътечка. Тя също не е от най-привличащите. Опа, дупка. Ще трябва да я прескочим. Сещате ли се? Към мечтите не винаги хуже с ягодки ще ме прощавате. Опа, извинете. Тоест, за да стигнем до нашата цел, със сигурност ще има трудности, да, и също и изкушения. Ох, как не ги обичам тези изкушения. Тъмън си намерил мечта и тъмън си се навил да я изпълняваш и видиш ли, ето ти го дървото. Ох, Библията не беше добрата много страна, но ето ти е Ева. Ти си Ева. И в момента трябва да избереш дали да се поддадеш на изкушението да останеш на онази полянка и да се почиваш, или да продължиш към своята мечта. Аз често съм се изкушавала и това е лошо нещо. Обаче, ето ме сега. Стигнах до мястото, което искам. Не, че нещо де. Не изпълних своята мечта, защото не се изкуших, а продължих напред. В мечтите често го има това. Сега сигурно ме питате защо го има. Честно казано, и аз не знам. Например, да ви кажа една тайна. Ама не сте я чули от мене, защото после... малко ме мързеше един вид да снимам това видео. Не ме е мързял, всъщност да. Че накрая просто имах изкушение от това да избирам. Да избирам от това дали да си остана вкъщи или да изляза навън и да снимам хубави кадри. И въпреки това изкушение, което имах, да стана вкъщи,
един вид да си гледам телевизия, да хапна нещо вкусно. Обаче не. Просто мечтата ми е да ви накарам вие да следвате мечтите си. Искам да ви накарам да следвате мечтите си. И да. Обаче, за да изпълня тази мечта, аз трябва да снимам хубави кадри, хубави видеоклипове, които всъщност не са от най-хубавите, най-качествените, но пък е важно какви са видеята, какво има в тях. Още един вид. Не съди за книгата по корицата. Така че аз всъщност не я съдя по корицата, по заглавието. Не, че трябва да съдиш един човек, не как изглежда по името, но избирам книгите спрям това, дали заглавието ми се струва интересно или не. Не ме съдете, моля ви, не дейте. Гадно. В момента се прибира. И да, май ви говорих за книгите. Ами, не това беше целта на този клип. Целта на този клип беше да ви накара да не спирате да се отказвате. Да не спирате да следвате мечтите си. Защото няма да имате голяма наслада от това. Даже никаква. Накратко исках да ви кажа, следвайте мечтите си, защото... Ами, не знам. Тоест, как така да не знам? Следвайте мечтите си, за да стигнете там, където искате и за да направите това, което искате и което аз вярвам, че вие можете. Да ви ми, аз вярвам. Опа. Не свърших на паузи. Нищо. Както и да е. Доскоро влезте отново в канала ни, защото има още мотивиращи думи, които в момента може би дори ние не разбираме, но някой ден ще са напълно смислени. Следвайте мечтите си.